Георги, хайде стига се влачи като народна песен. Хайде, Георги, влизай. Добър ден, добър ден. Добър ден. Чакай, че забравих за какво дойдох. Да. Дай на тарелка кебабчета, един буркан лютеница и коризобаница. Че тук в Англия тяхната храна нещо не ми понася, пък нашето си е наше, нали знаеш? Цял ден обикалям да търся български магазин и добре, че беше голямата табела отвънка. Мамо, може ли вафла? Георги, нали се разбрахме нещо? Извинявай. Ало, Снеже, кажи! Къде си, бе, Ванча? Никаква те няма. В Англия съм, Снеже, на екскурзия. Так му намерих един български магазин тук в Манчестър. Как се казваше магазина, бе, Георги? В новия български магазин, бе, мамо. Минимаркет България. Чули го? Снеже, айди после ще се обадя, че ще плащам, бе. Айди ще ти купя един магнит, ей. Приятелка. Георги, айди да тръгваме, че имам да готвя. Айди. Айди, лека вечер, чао. Айди, тръгвай.